Всичко сме приготвили така, както трябва, както са го приготвили хората преди нас. Варено жито, варен фасул, сърни, ушав, пита, плодове, дъще, донеси лук, чесън, мед и орехи. Всичко трябва да има на трапезата. Сине, донеси виното. Хайде, деца, приключи тя носи и ташко си да сядаме на трапезата. Нека всички, нека живота се размножат в това, нека камбарка се разтвори с живо. Всичко е хубаво, но дали ще дойдат коледарите? Ще дойдат, дъщи, ще дойдат. Как ги идват коледарите? Ето ги идват! Площадки, куладе,